Сега ще опитаме лючиво, всякакви 4 вкуса, някакви си вкусове. Значи, има лючиво, има кисело, има гадно, безвкусно, има и сладко. Сега обаче... Дойде, едното замина. Да. Не, това беше... Това беше гадното. Люто. Сладкото. Най-вкусно. Сладкото. Сега не съм питал безвкусно и кисело. Гадното го опитах. Сега се ревало, че бе. Няма лючиво. Безвкусно. Готова. Не, това вече е лютото. Миналото беше безвкусното. Казах, че люто е безвкусно. Сега. Трябва да опитам само киселото. Готово. Само дет няма и солено и